И днес участват Славена Славчева срещу Мартина Елмазова. Днешният двубой е за титлата на Христо Ботев. Спаринг! Дай! Леко, леко, леко! Как ти влиза Марта, как ще боксира? Дай! Боксерката! Не си честна! Ама не, ударите без в гърб. Само в лицето. Не игра за отиваш, ще му играш. Ти не може да се боксираш. Три старт. Не е силна, гард пази. Дигай. Дигай гарда, гарда. Гард, да, дръж гард, точно така, дай. Гарда, прав десен, прав резки, после да... Дай, пази са. Дай напред, дай напред. Сега се измори, добре. Нищо, тя после... Ама не се обръщай с гръб. Не се обръщай с гръб. отказване! Гръб без да обръщаш. Верно е, ти ще... По-лекичко. По-лекичко, лекичко. Кога ти надвива, дигаш гарда? Верно е, Марта, ако я праскне горката. Ако беше гледнал брадата и направо техничен нокаут. Давай, Марта, измори ли се? Давай, играйте Славена, а ти играш много трудно нещо. Но нещо много е слабо, Славена. Давай, не бой се, давай напред, не обръщай гръб. Браво, назад, назад, гард. Аз гръб да обръщаш. Това, като обръщаш гръб, с моето удари отзад и да стане проблем. Дай, ти, старт, дай. Марта, ти ги прави ударите по-точни, не толкова силни. Защото напроче усутиш от ударите. И се пази леко. да удари. Виж си гарда. Марта, гарда. Марта е така гард. Виж, чакай, стоп, спри. Сега да научим първо. Бата, коя ръка ти е по-силна? Десна. Та ли ти е по-силна? Сигурна си? Значи тази ръка ти назад, тази напред. Тук с тази си пазиш брадата. Пази се тук да не те удар. Дан, бам, другата и пак връщаш гарда. Дан, пак връщаш гарда, защото... Децата закъсневат и 20. Или днеска нема ход. Ето да ти закъснявам. Към 20 почва тренировка. И връщаш пак гарда. Браво, добре. Няма да пускаш от тебе да ти пуска удар. Дай. Славене, дай. Понекога пуска два поредни, след това другия. Так, лев десен. Два леви, примерно един десен. Дай. Понекога дай крачка в страни. Тя крачка в страни, бум, пак удар сте. Слабички са. Славена, на мене ми се прави, Марта не мога да пи. Седи мирен ти, тя е момиче. И твоя, нали много отворена ми се прави, ще ме нокаутира. Стана. Тебе може да те нокаутира. Тя? Да. Не се прави на отворен. Кой? Славена? Да. Славена не може, но с Марта ще ни те разигра. Славена, да не слаб ще игра с Марта малко. Не е така.